Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Председател, извинявайте, трябваше да започна с Вас, уважаеми дами и господа министри! Всеки ден губим усещането за държава. Всяка новина от бягството на затворници, през коментара на външния министър в социалните мрежи, до сделката с ЧЕЗ и закона за частна охранителна дейност, който подари сигурността на гражданите в ръцете на частни интереси, казва едно – държава няма. В икономиката, в сигурността, във външната политика държава има само когато събира данъци и разпределя публични пари. При това непрозрачно и доста съмнително. Държава не се доказва там, навън, на официалните снимки, а вътре пред всеки български гражданин. Ние от парламентарната група на БСП за България напомняме, че суверенът е народът. Суверенът не е на жълтите павета, не е и в сградата на Министерски съвет. Суверенът е другаде. Хората, които въпреки трудностите остават да живеят в нашата родина, поддържат държавата си чрез личната си отговорност и все още вярват в нея. Примерът за избягалите затворници доказва, че държавата не си е на мястото. Дали има разпад на държавността, ще разберем сега. Но суверенът иска сигурност. Държавата е длъжна да осигури тази сигурност. Не е нормално държава членка на Европейския съюз, двама изключително опасни затворници да бъдат въоръжени вътре в затвора. Не е нормално в държава членка на Европейския съюз, която в момента председателства съвета на Европа, затворници да излизат през парадният вход. Не е нормално в държава членка на Европейския съюз чистачката, за която не знаем името, единствена да има смелостта да гони тези затворници. И тук отговорността, уважаеми дами и господа, е изцяло на правителството и на двама министри, които трябва тук да дадат конкретни отговори. Защо се стигна до тук и как се стигна до тук? И отговорността е ваша. Защото в продължение на 10 години ние имаме разпад на институциите. За хора, които може би нямат място в тези институции, които поемат отговорности, които не отговарят на техните компетентности, на техните качества, на техния професионализъм. Единствено и само, защото са членове на една политическа партия. И тя се казва ГЕРБ. Въпреки всичко ние имаме конституция. Тази конституция гарантира сигурността на българските граждани. Ние сме длъжни да спазваме конституцията и вие като партия, която в момента ръководи държавата, сте длъжни да успокоите българските граждани и най-вече да разберем как се стигна до тук. Защото наистина причините могат да бъдат много. Могат да бъдат системни, могат да бъдат моментни, може да се дължи и примерно на коварността на конкретните политически затворници, но в крайна сметка това се случва в държава, която наистина е член на Европейския съюз. Затова ние настояваме за конкретни отговори от именно двамата министри, така че не ние, а българските граждани да бъдат спокойни. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Стойнев.